млад дизайнер, винаги ли си мечтала да участваш на Златна игла и някой ден да спечелиш? Аз последните 3-4 години идвам и всеки път съм си го мислила и съм се надявала да участвам някой ден и аз с цяла колекция. И вече се сбъдна. Добре. Окей. Какво според теб трябва да притежава BG Modern дизайнер на годината, този, който ще спечели най-голямата статуетка? Ами, трябва да има вкус към модата, това е най-важното, разбира се, и трябва да умее да печели своите клиенти и обожатели с прекрасни дрехи, да дава пример на останалите дизайнери. Добре, накрая да ми кажеш, какво ще ни покажеш тази вечер, ще има ли твой модел в дефилето? Тази вечер представям първата колекция от моята марка, която стартира преди 2 седмици и тя се казва Stoneheart. И ще видите след малко. Добре, нямаме търпение. Успех ти пожелавам. Мерси. Госпожо Савова, вие сте на всяко едно издание на Златната игла. Кажете през годината, кой е основният тренд? Какво винаги се случва на Златната игла? Ами на Златната игла винаги се случват хубави неща. Хубави хора. Вики ела тук, не се кри. Случват се хубави неща. Ние имаме нужда от едно такова събитие. Поздравление за екипа на Любомир Стойков. Това е едно признание за всички български дизайнери. И аз смятам, че българските дизайнери имат своето място в световната история. Жалко е, че не ги уважаваме. Защото, и ще го кажа в ефир, и много пъти съм го казвала, не може да излъчваш ревюто на Армани само защото е Армани в национален ефир по новините в централна емисия, а да не излъчваш ревюто на... Няма да споменам български дизайнер, за да няма обидени. Това е неуважение към... Защото било реклама. Ами Армани също има представителство тук. Така че нека нашите медии обърнат малко повече внимание на българските дизайнери и да има повече такива събития като Златната игла, които да дадат една добра оценка за тяхната работа. Много сте права. Аз обаче все пак ще ви провокирам да кажете име на български дизайнер. Според вас тази вечер кой ще обере статуетките? Това може да реши академията. Не аз. Аз смятам, че всеки един от тях заслужава да получи статуетката. Има някой от тях с по 2 пъти и 3 пъти наградени. Абсолютно заслужено. Така че аз лично не бих се нагърбила да бъда някой човек, който ще реши кой да бъде. Добре, пожелавам успех на всички тогава. Красивите момичета, които ви придружават, предполагам, че често участват на дефилетата на Златна игла. Редовни ли сте? Нови момичета ли са? Еми, те пак са много хубави. Българите почнаха да отказват, беше канена, но вече сме като гости, предпочитаме. Нека всеки да си... Има си модни агенции. Да, новите момичета естествено ще влезат в бизнеса. Но има си модни агенции, които, нали, това им е работата, момичета за дефиле. Мисиските, нека да си бъдат мисиски. Добре, тогава ми остава на всички да ви пожелая хубава вечер и да се насладите. И аз ви благодаря, хубава вечер и на вас. Цвети, преди броени дни минаха твоите награди. Днес отново сме на церемония по награждаване Златна игла. Следиш ли през годините? Имаш ли си любим български дизайнер? Ами да, имам любим дизайнер. Всъщност те са няколко. Не искам да изброявам всички, защото винаги може да има някой обиден, но все пак съм много пристрастна към Христо Чучев, който е моя дизайнер. Разбира се, София Борисова, трикратен носител на Златна игла. Следя в годините всички церемонии и... Ти създаде свои награди, дефилираш от много години. Мислила ли си да пускаш и твоя модна линия? Много хора го правят. Ами мислила съм, но за сега на този етап съм се съсредоточила върху следващите ми конкурси и съответно най-важния за мен Lady Universe, третото издание на международния конкурс Lady Universe. Така че това ми е на дневен ред. Добре, очакваме да ни поканиш да го отразим. Хубава вечер ти пожелаваме. Разбира се и на вас. Госпожо Ташкова, броени минути преди церемонията Златна игла. Коя е вашата любима Златна игла на български дизайнер? Купувате ли си често български дрехи? Ако си купува български дрехи, това е основно София Борисова. Един от носителите на Златната игла. За мен тя е еталон за качество, еталон за високо ниво, европейско ниво, казано направо. Вашия семейен бизнес също е свързан до някаква степен с шиенето. Има ли мода при бронежилетките и тенденции, които да следват, освен това да пазят хората?
Те основно трябва да пазят. Не, няма мода. Има мода, ако може да се нарече въобще мода, това, че има нови материали в нашия бранш, това е модата. Повече от това не, няма. Добре, много ви благодаря. Хубава вечер. Пожелавам и да се насладите на вечерта. Тази най-стойностна награда за българските модни творци е учредена в далечната 1994 година в Париж. Именно тогава е основана и Академията за мода, създадена от Любомир Стойков и Тонка Ганева, а нейн почетен председател е Давид Византи, президент на Френската федерация на производителите на готово дамско облекло и директор на дамския салон на Прет-а-Порте Париж. Респектиращ е фактът, че през всичките тези години, от своето създаване, така и до днес, чрез своя приз Академията за мода се умява да отличи и стимулира най-добрите в българската мода и по този начин устойчиво допринася за развитието и просперитета на българския моден дизайн, на българската модна индустрия.
след дефилето на Златна игла видяхме ни страхотни туалети с много пера. Какво ще ни разкажете повече? Откъде дойде вдъхновението? Аз съм носител на Златна игла и така бях поканена тази година от професор Любомир Стойков да покажа какво съм сътворила за една година от миналата година до сега. И това ревю, тази колекция беше така показ на моето творчество. Като аз наистина се развивам, поне така смятам. Минах през бароковите туалети, рокли с кринолини, корсети. Сега направих рокли за фламенко, тъй като ми предстои един спектакъл в зала България на 17 март, който обединява 4 изкуства. Музика, танци, мода и изобразително изкуство. Иван Яхнаджиев, на когото съм муза, ще нарисува едно платно 2x2 с пера и бои. Чудесно! Моделите определено бяха много дръзки. Със сигурност ще подразнат някои екозащитници. Какво сте подготвили вече за следваща колекция? Предполагам и очаквате ли отново да получите златна игла? Значи да кажа за екозащитниците. Аз имам сдружение Нов свят за животните и моята награда Златна игла за иновация е именно за това, защото аз използвам перата на птиците само единствено в линеещия период, т.е. когато са паднали. И вместо да се погубват, вместо да се потъпват и да бъдат изхвърлени, аз ги граждам в едни туалети. Бъдете спокойни, всичко е здравословно, а следващите рокли от какво ще бъдат? Следващите рокли пак ще бъдат за спектакъла следващия, който подготвям. Не е минал този, но аз вече имам идеи за другия. Ще вкарам и оперни певци в спектакъла, който ще е до година в зала НДК. Много трудно се работи с големи творци, като музиканти, художници, хореографи. И някак си така трудно се напасват нещата, обаче мисля, че ще се получи едно невероятно шоу и голям хубав спектакъл. Каня ви да дойдете на 17. Разбира се. От 17 март от 19 часа. Много ви благодаря. Хубава вечер и успех. Да, мен е удоволствие да ви съобщя, че Златна игла за 2018 година в категория най-млад дизайнер печели Елена Златева. Моля Елена Петкова да връчи статуетката Златна игла на Елена Златева. А сертификатът на Академията за мода ще връчи лично професор Любомир Стойков. Специално за категорията най-добър млад дизайнер, банка ДСК присъжда парична награда на Елена Златева. За мен е удоволствие. Златна игла 2018 година, категория Вулчинска мода, получава Христо Чучев. Защото много обичам работа си и тази вечер разбрах, че и тя обича мен, защото получих тази награда. Искам да благодаря на Академията за мода, на професор Любомир Стойков и на журналистите, които ми номинираха. Както и на целия екип, с който работя, с който тази награда би била невъзможна. Посвещавам наградата на всички настоящи, бъдещи булки, които ще бъдат и за бъдещето на България. Благодаря. Аплодисменти за Христо Чучев. Златна игла 2018 в категория модна къща на годината получава КНАП с дизайнери Антония Йорданова и Кристина Пешава. Професор Любомир Стойков. Il vincitore del Lago d'Oro 2018 nella categoria Designer dell'anno è Носител на наградата Златна игла в категорията Дизайнер на годината е Иван Донев. Иван Донев.
кандидата дизайнер на годината Иван Донев. Усещаш вече наградата тежи, всички искат да те снимат. Какво ново ще представиш на българската публика? Разбрахме, че предимно работиш в чужбина. Ново винаги има. Истината е, че винаги, когато ме канят на събития, хората претендират да виждат 4 или 5 определени модела, които са Evergreen и винаги ще бъдат на всяко мое ревю. Така че в момента съм зареден с много вдъхновение, с много емоция и съвсем скоро ще видите много красиви нови неща. Добре, сега държиш златната игла. Кое за теб е златното сечение в модата? Имаш ли свой код фешън? Нямам. Нямам, защото аз създавам една колекция много дълго. Създавам една колекция всяка година, не следя сезони, следя емоции. Затова нито един от моите модели, от първия до последния, не следят една логика. Защото времето, в което ги създавам, изпитвам различни емоции. Изпитвам болка, изпитвам любов, изпитвам ярост. Така че много често те се виждат дори в моделите. Чудесно! Пожелавам ти тогава все много награди и много емоции. Благодаря за интервюто. Много благодаря и аз. Всичко добро. Христо Чучев, най-добрия в категорията при булчинските рокли. Тежи ли златната игла? Да, наистина тежи. Но и е голямо удоволствие и удовлетворение от целият труд, от цялото внимание и стране, което сме положили, за да стигнем до тук. За нас с Code Fashion също е много голямо удоволствие, че тази година от Кутюра във вечерта на София Fashion Week ще бъде открита с ваша колекция. С какво ще ни изненадате този път? Тази година ще има доста изненади. Заложил съм на заигравката в цветовете. По-различни нюанси на сватби на рокля, нови предложения, които мисля, че ще бъдат много харесени. След златната игла на къде? Коя е следващата награда, за която си мечтаете? Нагоре и напред. Добре, много благодаря. Честито и хубава вечер. Всяка неделя под Code Fashion и Face Control показваме най-интересните събития от седмицата. Тази седмица всички бяхме единодушни, че златна игла ще влезне в предаването. Разбрахме, че още от 94-та година насам се случва тази невероятна церемония. Какво се промени при оценяването? Тази година имаше ли някаква изненада и за вас при гласуването? Някоя номинация, която много ви изненада? Голямата изненада. Първо, председател на журито не може да бъде изненадан. Значи, малка корекция. Второ, благодаря пак на над 30 лайфстайл и модни журналисти от централните печатни и електронни медии, между които и Code Fashion, за това, че дадаха своите номинации. Това, което ме изненада приятно, беше големия засилен интерес към ревю спектакъла от страна на младите дизайнери. Все пак това са цели три дебюта премиери на сцената на Златна игла. Между тях Християна Мутавчиева, Таня Ян, Елена Христова. Що се отнася до самите награди, аз мисля, че те са заслужени, че всичките творци заслужават това признание, както и като цяло българската мода и българския моден дизайн. Новата категория беше булчинска мода, тъй като Христо Чучев наистина е един феномен в това отношение и той заслужава тази награда. Да не говорим и за обстоятелството, колко е важно ритуалното облекло, булчинско и официално, както и това, че булките, бивши, настоящи или бъдещи, в тях е и утрешния ден на България, така че аз се радвам много. Радвам се също, че и дизайнер на годината стана Иван Донев, един много-много утвърден български дизайнер в целия свят, специално в Рим, в Близкия изток. Тоест, можем да бъдем радостни, удовлетворени, че сме да се надявам златната игла отново след 24 години, откакто е създадена, ще бъде мощен стимул, витамин, тласък на българския моден дизайн, на българската модна индустрия. Както винаги, много изчерпателно казано. Много български дизайнери работят в чужбина, но да очакваме ли до година на златна игла и чужди дизайнери да попаднат в номинациите? Относно категорията за чужестранни дизайнери, ръководство на Академията за мода има своята стратегия и концепция. Очаквайте изненади. До кетлолка на златна игла има много представители на бизнеса. Вълнувате ли се от модата и кое за вас е златното сечение? Естествено, че всеки, който уважава себе си, трябва да се вълнува и от модата.
Така че днескашното събитие беше изключително приятно и интересно и видяхте, че има много представители на бизнеса тук. В Code Fashion като българска модна телевизия даваме голямо поле за изява на българските дизайнери. Вие самия имате ли в гардероба си много български марки и любим дизайнер от България? Да, мога да кажа много, примерно. Срещам се приятели като Десизомони, Агресия. В общи линия българската мода изключително дръпна напред последните години, така че не случайно салоните са пълни, не случайно виждате иглите се цена толкова много. И всъщност хубаво, че ги има хора като Любо Стойков, които правят общо взето тези златни игли и събират, фокусират интереса върху българската мода. Много ви благодаря, хубава вечер и до нови срещи! Си, на вас всичко най-хубаво! Lord, I see no more mistakes. I...